Здравейте! За днес ястието е много интересно и вкусно. Агнешко с ориз. За специални поводи, а защо не и за всеки ден. Имаме много опции за да го приготвим. Аз предпочитам да обезкостя агнешко бутче или плешка и така да направя порция месо, които задушава. Може обаче да се ползват ребърцата, което също е един добър вариант. Просто трябва да се насекат на по-малки парченца, но пък не ми се струва удобно и комфортно, когато ядеш ястие с ориз, да имаш кокълчета и да трябва да ги махаш. Затова аз предпочитам, когато има ориз, месото да е чисто. За целта в бутчето по принцип има повече месо. Припомням правилото, за да знаете, че сте взели агнешко месо, а не шилешко или овче. Трябва да се обърне внимание на цвета на мазнината. Когато е снежно-бяла, а месото е розово, може да го видите, имаме чудесно агнешко. И сега го обезкостявам. Не е трудно, но мисля, че във всяка една месарница бих направили това за вас. Ето тук от коста започвам прорезите, така че да мога да махна месото. Скокала и още малко месце и ребърца правим корбан чорба. Така подготвеното бутче остава да го нарежа, както казах, на порционни парчета. Една, две, три, 4, 5, 6, 7. 7 порции и половина. А сега една семпла марината от сол, пипер и малко черен пипер. Червен пипер имах предвид. Винаги приготвянето на месо е желателно, като го посолите, да го оставите за 30 минути и едва тогава да го сготвите. И припомням, че ако го оставите за една вечер, резултата е още по-крехко месо. След това поръсно с малко смилян пипер. Бял или черен, с белия става по-пикантно, отколкото с черния. И малко червен пипер. Ето така. От лежалото месо сега трябва да го запържа. Ако не харесвате пърженето, просто сипвате чаша вода, слагате месото и го задушавате. Идеята е, че когато готвим ястие с ориз и месо, месото трябва да е почти готово, преди да се сложи в фурната да се запече. Най-добре става, когато сложа два вида мазнина. Олио, може зехтин и краве масло. Първо сипвам олиото, а после маслото. Защо? Ако случайно тенджерата е много гореща и сложа първо маслото, то ще изгори и ще вгорчи яденето. Слагам парчетата агнешко и изчаквам 1-2 минути. Така те добиват карамелен цвят, вкус и това дава повече аромат на ястието. И когато подправяте с червения пипер, слагате малко, иначе загаря и това също не е добре. И докато чакам, ще сложа пресен лук, който също е част от рецептата. Първите 2-3 минути не разбърквам, запържвам на 3/4 мощност на котлона. И поръсвам щедро запържащото се месо. Идва момент, когато мазнината променя цвета си. Това е знак, че мръвката трябва да се обърне, за да се запържи равномерно. Ето за тази коричка става дума. И сега сипвам една чаша гореща вода, малко сол и чакам да се задуши месото. Тъй като е крехко, мисля, че до 30 минути ще стане готово, но все пак проверявате, защото има различни видове агнешко. Някои са по-жилави, други са по-крехки. Това е от златица. С други думи, до средата на месото е горещата вода. През това време подготвяме ориза. Ще използвам ориенталския начин или техника за правене на ориз, която изисква ориза да се измие добре и да се накисне във вода за 20 до 30 минути.
С други думи, 400 грама ориз. Измивам го, ще изхвърля първата вода, още 2 пъти ще го изплакна. Водата трябва да е с по-светъл цвят. Така изчаквам ориза да набъбне, докато се задушава месото. Оризът е набъбнал, месото вече е готово. Може да видите, течността си стои. Това е всъщност процеса на задушаване. Парата се превръща в капчици вода и от капака тя отново облива месото. И го прехвърлям в тавичката за печене. Фурната трябва вече да е стоплена, на 180 градуса ще пека. И тук интересното е, че като накиснем ориза по този начин и го оставим за 20-30 минути, може и повече, вече той не се готви с 3 части вода, а само с 2. Затова правя по този начин ориза с вкусното агнешко месо. Имаме много силен и ароматен бульон. Искам само да обърнете внимание. Той вече омекна, снежно бял е. Това е целта. Ориз балдо. Най-добрия за готвене във фурната. И сега, при положение, че имаме 400 грама ориз, литър и 100 мл е течността, с която трябва да залея ястието. Сега допълвам с гореща вода. Така че да се получи това, което желая. И тънкостта ще ви кажа, моят малък трик, който прави ястието ненадминато е телешкия бульон. Хубаво е в горещия бульон да се сложи и джоджен. И подправката, която прави месото да изпъкне още повече, е канела. Някога в старата ни кухня канелата е замествала червения пипер. Една щипка е достатъчно, така както правят и в турската кухня, така както правят и в гръцката кухня. За агнешко месо щипка 2 канела правят чудеса. Така. Ако все пак се притеснявате от готовите бульони, пропуснете тази стъпка. Хубаво разбърквам и слагам в горещата фурна. Ястието може да се добогати с лющян, както казват Добруджа, девесил, малко росмарин, риган. Ето сега хубаво разбърквам, за да се разпредели ориза добре. Приблизително 40 минути е времето за изпичане на ястието. И по-наблюдателните ще забележат, че имам рецепти за ястие месо с ориз. В един случай готвя на по-ниска температура, в друг на по-висока. Има си причини за това. Много е дълго да обяснявам защо. В случая това ястие го готвя на по-висока температура. Искам сега да ви покажа как изглежда готовия ориз. Ето го. Зрънцата са цели. Ароматът е прекрасен. Това е важното. Да не се разварява. Хубаво трябва да се измие ориза. Месото е много крехко, запечено. Спазвайте технологията и подправките. Щипката канела развива букета от аромати. Същото важи и за телешкия бульон. Това са тънкостите, които правя. И накрая поднасяте с тръкче или 2 пресен лук, а може и чесън. Това дава финалния штрих на ястието. Весели мигове в кухнята и на трапезата с моите предложения. Довиждане, до нови срещи!